Здравейте! Имам много интересен повод да ви снимам днес това видео. И то е, че установих аз и някои други хора, че кожата ни е все още суха. И слушах едно видео на Енджи Касабае, така ли се казваше, някаква диетоложка, доста известна. И тя направи впечатление, че тя каза, че увлажнява кожата си поне 5 пъти дневно. Съответно, аз се замислих защо въобще това се случва, но всъщност явно има защо. Ние живеем тук в такава климатична зона, която е доста суха напоследък, особено последните години. Суха и мръсна, съответно кожата ни страда от това нещо. И където и да заминете по света, особено ако е някъде на екватора, знаете влажността каква е. Там хората са и доста така добре сложени, хранят се по-малко, увлажняват се кожата много добре. Ето аз дори в момента се беля. Което ми така подсказа, че имаме нужда от такова нещо, такъв продукт тук в България, който всеки да си го прави сам вкъщи. Вдъхнових се от едно спрейче, което си купих наскоро от една дестинация, където бях. От аптеката, и то се състои само от вода, манго, което е масло от манго, ванилов екстракт, гроздово олио и токоферол, и кокос има и глицерин. И друго няма. Всъщност само натурални съставки. То е една течност, много хубава и си се пръскаш през целия ден. Казва се мист. Smoothie Sweet and Fresh Alcohol Free Body Mist H2O 60 мл. Някъде не беше кой знае колко скъпо. И всъщност аз отново като въпросната Енджи открих как да си хидратирам кожата през деня, когато съм навън. Трябва да е нещо малко и компактно, което да ви е винаги в чантата. Защото всъщност не е достатъчно просто един път на ден да намажем лицето си с крем, да го почистим преди това и така. Това е крайно недостатъчно за нашата кожа. Нито пък само сутрин и само вечер. Това отново смятам, че не е достатъчно. Просто ние сме постоянно работейки в затворени пространства с климатици, с лошо лето осветление, което отново се отразява много зле на микробиома ни. Отново изсушава кожата, така нататък. Навън пък да не говорим, ако живеете в голям град, има много смог, газове от колите, от дим от въглища и така нататък, което просто е много зле и се състаряваме бързичко, така че нека да си направим сега един такъв продукт, който да си го носим винаги с нас. Тук съм намерила едно шишенце спрей, това е за парфюми, то е мъничко, но поне ще ви покажа точно как се прави. Сега, вместо вода ще сложим розова вода, тази ми е подарена. Да видя, обаче това е 15 мл. Може би по-малко ни трябва. Така. Малко жива вода. Тя ще свали pH-то, което е подходящо и за нашия кожен микробиом. Така. Ще сложим масло. В случая съм избрала за бебешка чувствителна кожа
маслен еликсир. Аз имам 3 маслени еликсира. Едното е за такава кожа, бебешка чувствителна. Вторият е самодива за проблемна кожа. Също много хубави масла. И третият е Дафне, който е за зряла кожа. Без значение кой от тях изберете. Да речем за 15 мл ще ни трябват 3, 4, 5 капки. Не повече. Така, сега ще нагласим дозата. Ще го измеря точно колко е. Сега тук в тази мерителна чашка бях загряла няколко капки масло от манго, защото исках да си направя тази рецепта, която е на този купешкия. Масло от манго и бадемово масло с токоферол. Имам сладък бадем. И съответно имаше някакъв остатък вътре. Имам етерично масло от магнолия. Сега, ако не предпочитате, няма да слагате етерични масла. Тук си има. Но речем една капчица. Естествено, една. Добре. Така. Сега, ако искате да е по-силничко, може да сложите съвсем малко. Бенгалско розово. Или метиленово синьо. По желание. Сега, ако нямате всички тези продукти, просто си вземете една розова вода, масло по избор може да си разтопите. Живата вода, както ви казах, тя е с ниско pH. Хубаво е това да е с ниско pH. Но по желание, отново по ваша преценка, ако ви се отразява добре просто розовата вода с някакви масла вътре. Но както видяхте, маслата са много малко. Ако ще ги разбъркам нещата. И разклащаме добре. За по-лесно разклащане ще върна малко течността. Ето сега вече става. По-добре да са течни маслата. Мангото винаги е стои доста твърдо, но тук не знам точно какво количество е. Вероятно е съвсем малко, за да може да стои хомогенно, да не се втвърдява, защото, знаете, при ниска температура се втвърдява всичко, маслата се втвърдяват. Затова, ако са течни, ще е много по-удобно да се разбъркат. Разбира се, ако правите по-голямо количество, може да разбъркате сместа с тези малките електрически уреди, които правят фрапета. Те са много удобни. Ето имаме вече наше спрейче, увлажняващо, хидратиращо за всекидневна употреба. Просто си го прибирате в чантата и си го ползвате. Само да видя аромата как е. Или направо да го тествам. Винаги слагам и на деколтето, понякога на ръцете, защото в случая се беля. И така, доста е приятно, харесва ми. И така всеки път може да си правите различни смески с различна флорална вода и различни масла, каквито имате, да си ги разбърквате, както ви казах, с сурата за фрапе или просто да ги разклатите и да си имате за ежедневна употреба поне
през 2 часа минимум да си слагате нещо увлажняващо на кожата, и то без да си пипате лицето с ръцете и така нататък. Надявам се да ви е полезна тази рецепта и ви пожелавам една изкряща, хидратирана кожа и да се чувствате все по-свежи и да ви е хубаво. Чао от мен!